Захапва ли ти се нещо вкусно и здравословно? Ето, днес ще ти покажа тази рецепта, която много я харесвам. За нея са ни необходими чесън, лук, магдanoz, киноа, пуешко месо, домати, морковчета, сол и селари. Разбира се, можеш да добавиш, ако желаеш, чушка и тиквички. Слагам киноата да се завари, а през това време подготвям всички зеленчуци. С малко шарлан задушавам зеленчуците, съответно почвам да подготвям месото и останалите неща. Продуктите ги задушавам с подправки като черен пипер, къри, тъй като много обичам, и сулчица. В тиганче запържвам пуешкото месо, като преди това леко го овалвам в самови семки. Става много ароматно и вкусно. Тук може да добавиш и малко кафява захар, защото става много интересно. След като се свари киноата, добавям към зеленчуците, за да се овкуси. Ето тук е моята прекрасна помощница. Може да видиш, че е абсолютно възможно и с малко бебе да направиш вкусни и здравословни ястия. Обърквам месото с вече готовата яхника и я слагам за мъничко да се запече на 180 градуса, колкото да хване отгоре лек златист загар. Това любимо ястие е изключително подходящо за вечеря, както и за обяд, а най-любимата ми част е когато сложа отгоре и пресен магдanoz или пък бейби спанак. Става изключително вкусно и наистина много полезно и лекичко. Като за завършек, нека да се почерпим. Пожелавам ти един прекрасен ден, изпълнен с много аромат, наслада и усмивки. Нека бъде всеки ден такъв.